ще го забравя. Сувенири да е човек. Скажи, хапнеш малко сникърс. Ма що е човек? Забрах думата просто. И не бях толкова очарован, нали? Това ти казвам. Нямам че аз какво очаквам да видя от тази писта. Шумахер ли е излеял там? А как ги фалят тия писти, тия човеси? Знаеш какво става? Това са направили писта и тия на Формула 1 са заяли, че писта минава по край морето. И са им казали, примерно трябва да са 20 метра от брега, па те имали 10. И тия са фанали за глави тогава, циганите мръсни. Че не мога да преместиш в морето, ние мога да вкараш писта. Ма са разбрали, там уж са пръли постановки, че са прегали. Пръс девето уж са увеличили това разстоянието човек. Тама си е била жива постановката. Та болно Николов, нали, тук се валяше Иван Петков да ги пазарят тия маймуни за това за пистата.